Здравейте, приятели! Дойде време за пета част от темата за приемливи доходи за ипотечен кредит. В зависимост, разбира се, от конкретната банка. Стигнахме до доходи от наем. В идеалния случай е необходимо да се предостави на банката нотариален акт за собственост, съответно договора за наем, който е добре да бъде за целогодишно ползване, и данъчна декларация, в която да е обявен за последната приключена данъчна година. Но, слава на Бога, има и други случаи, при които е възможно да се приеме договора за наем като източник на доход, без да е деклариран в данъчна декларация. Но тези случаи са специфични и е добре да ги обсъдите с вашия консултант. При всички положения е необходимо да имате нотариален акт за собственост. Ваш или на ваш близък. С пожелание за приятна вечер и до скоро!